В Съединените щати още три трупа бяха открити на плаж край Ню Йорк. С това общия брой на телата, намерени в района, стана 8. Полицията смята, че има работа с сериен убиец. Разказал пред полицията, че момиче, отговарящо на описанието, тропало на вратата му с викове за помощ в 5 часа сутринта, но после избягало.